театралните салони, музикалните сгради на нашите театри, знаете в какво състояние бяха. Много и ред проблеми имаше и продължава да има, разбира се, в нашите 22 училища по изкуства, в нашите галерии и прочее, и прочее, и прочее. Разбира се, за хората на културата най-важното е това, което все още стои за ниша за сме достигнали. Самочувствието на българския творец, статуса на българския творец, ето това очакват от нашето правителство българските творци. Не само тези, които са. Аз се надявам, че в тази година, в следващата, действията ще бъдат по-решителни. Приятели, няма да доживее като министър на културата българската култура да бъде приоритет на държавата, но аз се надявам, че в следващите години. Добре знаете колко много проблеми и решени има в нашето общество и в социалната сфера, и в образованието, здравеопазване и така нататък. И все пак, това дело се върнат от Брюксел. И е особено вълнение. За някой много малко може да бъде това, че най-сетне България се вписа в 26-те държави в Европейския съюз в така наречени глобално съществуващ пакт Мини Европа. Господин Станишев вчера при един много ритуал, много емоционален, беше открит България, вече е там, с руската обичал. Това е първият православен храм, който е разположен на територията на този уникален парк.